Почетният председател на ДПС Ахмед Доган вече официално се връща в активната политика, но за пръв път от началото на прехода той няма да е кандидат на партията, която основава преди 34 години. В Кърджали той ще оглави листата на Алианс за права и свободи и ще се конкурира с съпартиеца си от ДПС, сегашният кмет Ерол Мюмюн. Чест за Кърджали, за кърджалийската организация и за цялото автентично движение за права и свободи, че почетният ни председател доктор Ахмед Доган ще води листата в Кърджали. Той каза, че ще направи всичко, което зависи от него за успешно представяне на партията. Разбира се, ще го видим и в Кърджали и на други места, но почетният ни председател не очаквайте като нас да отива от села в села. Доган посочи и основният си съперник, човекът, когото преди месеци наричаше феноменът, а днес цитирам момчето Делян Пеевски. Грешките направили тя от години. Тя се извини. Защото допуснах ги подобния време. Който вече стана национален въпрос. Това човек се засъщава и демокрацията в страната, и държавността. И ние, ако не го спрем, няма кой да го спре. Отговорът на Пеевски не закъсня. ДПС вече било без ДС. Днес бе затворена срамната страница и прирязана пъпната връв на ДПС с комунистическите тайни служби и Москва. ДПС без ДС. Това е новото начало. Сред кандидатите на Алианс за права и свободи е и кметът на Минерални бани, който въпреки, че е в ареста, е и в листите на коалицията. А Доган ще поведе депутатите и от Разград.